нещо. Сега се имаше вириги. Полоза на мисто, пък какво става правите? Пътувска работа! Поема ли пъс полоза? Ай, сега кажи ми... Чакай, не пъгай! Чакай, ето и са гадно. Няма да стане, бе. То няма стане. То няма стане. Защото няма стане. Не трябва да даваш много газ и не трябва да спираш. Защото тогава става буксуването. Боре, я ми не ти първо. И като да какво стане? Еми, добре покажи, али. Покава. Взема пава, става тъшак тук. Назад ами, напред ли да го тръпнем? Напред ще го избутаме, бе. Напред ще го избутаме, бе. Сега ще един път минал, там ще мине. Снимайте се. Направи клип, клип направим. Не вземете клипа накрая. Диски, бе, къде отива този път? Той знае къде отива. Значи като направя още две гънки на мозъка си. Ски с ролбара го заграбват. Много интересно.